Продължаваме и с аспектите за деня, защото днес се намираме в много хармоничен, благоприятен и подкрепящ нашите дела аспект. А то е Меркурий в Риби, Тригон, Юпитер в Рак. Какво ще ни донесе това? Ще имаме успешни, благоприятни случвания и събития в комуникацията на работно ниво, в личните взаимоотношения ще бъдат така подкрепяни, пътувания на близки, далечни разстояния по работа, по така вече хобита, почивки също е възможно. Всякакви дейности, свързани с социума. Говорим за обществени дейности, каузи, разни семинари, тимбилдинги, така също работни проекти, съвместни дейности, така ще имат добър развой на събитията и вече ще имат изява, обществена и социална. Всички мероприятия, които са свързани и обърнато към света и към хората, ще има чуваемост, ще има видимост, ще има подкрепа. Така че който е решил да се заяви сега в този момент, звездите го подкрепят и го насърчават да действат смело, защото ще имате последователи, ще имате хора, които се занимават с научни дейности, хора, които се занимават, това са коучове, ментори, обучители, вдъхновители и имат видимост в социалните мрежи, имат видимост сред обществото, сред хората. Сега е момента да се презентират, сега е момента да се покажат, да се заявят. Сега е моментът, хората ще ги чуят, хората ще ги видят, хората ще ги подкрепят. Затова не го пропилявайте този шанс. Всички работни проекти и дела, по които сме работили до момента, в които сме влагали усилия, средства и енергия, сега ще имат развитие, сега ще се завършат, сега ще се финишират и ще имат вече своите блага. Крайните резултати ще бъдат на лице. Всякакви обучения, семинари, вебинари, тимбилдинги и така ще с много хора, ще има подкрепа, ще има реализация